Здравейте хора, аз съм Лото и днес ще разгледаме най-продавания маусмат в България. Това е Canon Маусмат. Първо е може би най-добрия вариант, който може да си вземете за 10 кинта. Именно хора, чухте 10 кинта, това не е продавания маусмат в България в момента. Мен честно казвам ме е грабна хора. Нямам си никаква идея, но как хората успяха да направят такъв размер, такъв маусмат с такова качество за 9 кинта. Реално погледнато една вечеря. Или ако изедете някъде навън да седнете да едете, ще ви струва повече. И реално погледнато това е много хубаво решение за почти всичко. Независимо дали играете ММО-та, Лига, CS и бая други игри, примерно като Fortnite, няма напълно никакво значение, защото този маус-пад ще ви свърши перфектна работа, защото има достатъчно площ за всякакъв вид игра. И така хора, нека разгледаме какво има в кутийката и защо толкова много ми допадна този маус-пад. Това е нашата кутийка, която е добре изглеждаща и има бая информация за маус-пада на нея. Първо на първо, в нашата кутийка имаме само единствено нашия маус-пад, което е напълно очаквано, защото все пак е за 10 кинта. Интересното е, че маус-пад е с размери 35x25, направен от висококачествен текстил и има дебелина от 3 мм. Да, чухте 3 мм, които са напълно достатъчни. Има също така обшивка и удолната страна е направен от гума и е гумиран накратко, с цел да не се плъзга. Според мен би издържал бая време и би свършил работата напълно всяка игра, защото размера е напълно достатъчен за всичко. Както казах по-рано във видеото, напълно би свършил работа за Fortnite, за CSGO, за Лига и честно казано би свършил доста хубава работа заради достатъчния си размер. Лично на мен бая ми допада и ви го препоръчвам, защото е доста хубавичък. Да хора, това беше маус-пада е страхотен, честно казано надмина моите очаквания. Не очаквах да видя толкова качествен маус-пад за 9 кинта хора. Очаквах да е бая по-малък от това, то е 35x25 с 3 мм дебелина. Бая по-хубав от мое и честно казано много по-добър вариант е от независимо от къде си купите друг маус-пад, това ще ви свърши страхотна работа за всичко. Също така искам да благодаря моя приятел Ицака, благодаря на него имаме това хубаво видео и мога да разгледаме днес точно този хубав страхотен маус-пад от Canon. Благодаря Ицак, да си жив и здрав и скоро очаквайте и PC Build, ще билднем компютърчето на Ицака, страхотно видео ще е, гледайте го, защото ще стане супер мега сцепно, супер мега интересно. Та хора, надявам се видеото да ви е харесало, ако е така цъкнете лайк, ако искате да гледате много клипове като това, геймплей, ревюта и много други работи, ляквайте, скравайте хора, това от мен. Чао, чао! Надявам се видеото да ви е харесало, ако е така ви подканам да ме подкрепите чрез лек донейшн, чрез PayPal, като така помагате на мен и развитието на канала ми. Линк в описанието.